Добавяне на администратор в настройките на VET.BG. Отиваме на страницата настройки и превъртаме надолу, докато видим раздел Нов администратор. Въвеждаме име и натискаме Въведи. Това е името, което ще се използва за вписване и няма да бъде видимо от другите администратори. Името трябва да е минимум 5 знака. След като системата потвърди добавянето на нов администратор, превъртаме страницата до раздел Промяна на администратор. Избираме току-що добавения администратор от падащото меню. Име и фамилия е това, което другите администратори ще виждат под посещения или продажби. На всяка цена сменете паролата с парола, която е поне 5 символа. Внимателно прочетете и решете какви разрешения давате на новия администратор. Запазете промените с ОК.